Изключително ми е приятно да представя Кирил Ивков, пате Киро, както всички те наричаме, два пъти футболист на годината и още по-ценен приз и носител на приза за спортсмен на годината. На първо четене, какво ти идва така първата мисъл, която става въпрос за Левски в Европа? Еми, това е добър въпрос. И така, може и с усмивка да кажа, че тези турнири бая слава донесеха на нашия велик клуб. Няма да забравя редица мачове, които сега не мога просто да проумея, ако играем с тях, как ще ги победим. Да не споменявам Барселона, Атлетико Мадрид, Аякс, Штутгарт, много. Дуисбург, да, Боависта. Те ги броя малко по-назад, обаче Барселона и Аякс бяха грандове по наше време. 30 мача имаш в евротурнирите и един гол. Мача с Дуисбург. 2-1. Там също направихме чудесен матч. Панов, мисля, че там беше герой на матча. Вкара 2 гола, ако не се лъжа. Тук беше много важен този матч. За първи път, може би, ние отстранихме германския отбор. Имаше двама класни футболисти, си ги спомням. Център Халфа Дит, който беше капитан и национал, и център нападател, Ворм, ако не се лъжа, беше. Да. Беха опасен отбор. Въобще този период е един страхотен период за Левски. Тези 3-4 години. Други мачове от този период? Барселона, там не бих, на два пъти вече мисля, че ходехме там. Но важното е, че втория матч, независимо, че отпаднахме, и то беше нормално, защото беха наистина силен отбор с изключителни футболисти. Но самия факт, че ги победихме насред София, мисля, че дълго време ще се помни. Единственият чуждестранен отбор карал на Барса 5 гола в евротурнирите. Точно така. Ти фактически имаш 3 четвърт финала като футболист. 70-та, 76-та и 77-та. Точно така. Не беше малко. Особено за български отбор. Казвам така, това, защото ние първо бяхме много силен отбор, силна генерация. Второ, много трудно така в чужбина играехме. Не трудно, ми просто съдиите много често даваха по една-две доспи срещу нас. Това се случи и с Барселона, това се случи и с Атлетико Мадрид, който ги победихме тук 2-1. И там направихме, може би, един от най-добрите си мачове. Две доспи на германски съдия ни лиши от по-нататъчното му част. Аз съм от този тип хора, които говори за победите, говори за загубите. Ти си защитник. Няма как да не те попитам за този гол, точно с Атлетико Мадрид. Моя грешка. Там забавих нещо на аут линията. Лековато подходих на корнера. Да, точно така. Винаги съм го казал, че може би, ако беше 2-0, трудно ще не бият. Трудно ще да е съдията, ще го бъде срам да даде 3 доспи. Защото те почти нямаха голово положение там. Но така или иначе... Това е оресията, бате Киро, на защитниците. Най-много се виждаха грешките на метача и на вратаря, защото център нападателът му е стърве 3 положения, ще вкара един, ще бие отбор, ще кажа, ето, герой на матч. Аз мога да игра 85 минути много добре, но за 5 минути направиш една грешка гол, ето, Ивков виновен за загубата. Малко отбори си тръгваха по 3 гола, независимо кой отбор е. Много добре си спомням, Сашо Костов имаше така, винаги излизаше последен. Първи заставаше на вратата и почваше, знаете, печата, 4 пръста показваше, че 4 гола трябва. Така беше. Традиция. Традиция. Но имало и мачове така трудни и аз, не дай си Боже, да направим равен или загуба, публиката, колкото ни обичаше, беше гият много. Имало е мачове, когато сме печелили
си спомням един мач с Пири Благоевград, с някой отбор бихме 2-1 с мък и ръководството събра треньорите оттатък да ни чете Конско, че сме били само 2-1. Бяхме ги свикнали така под 4 гола да си въртат шапката. Така беше. Бате Киро, точно така се изграждава през годините ценностната система и критериите в Левски? Точно така. Аз няма да забравя така като 67 година дойдох в Левски от Перник. Първото впечатление, което ми направи най-така сериозно, някъде загубихме провинците или какво беше, или тук слабо играем. 15-20 минути никой не се съблича в съблекалната. Просто боледувах футболистите. Аз поне си бях свикнал в Перник, къща като бие, бе добре, да, навън, как и да се вършим, но тук беше така. Другото е впечатление, като ви излезах за първи път. И то беше някакъв неразпомнен отбор тук на Гарена, защото първият мач беше, играх 20 минути и половин, полувреме ли играх с Локомотив, като ме взех на стадион Василевски. Тук, като се показах на... от тунела, гледам стадиона Фраш. С Фраш. Аз още тогава ги видях от подуенето, тук имаше тройката ли идваше. Като гледам какъв митинг беше, викам, Боже, ти на този матч ли ще напълна стадиона? Съдята от Мексико Леон нещо да ти говори? Съдята Диего де Лео. Де Лео. Съдята да... Е, това беше. Това е първият червен картон в цялата ми футболна кариера. Наистина нещастието тогава беше, че на полуфинала победихме Мексико. И така се случи, че на финала не отреза главите. Три червени картона, които изобщо, хайде да кажем, начко го заслужи, но това така в един момент на екстаз едва ли не, като видя, че ми показа червен картон и то за нищо, как държеш топката му удари по главата. Самата публика реагира много остро срещу техния си съдя. Аз няма забравя, просто напълниха стадиона с едни възглавнички, защото там нямаше пейки, някой цимент беше и то играхме над стека. Напълниха стадиона от негодование, че той развали матч. Имаше 5-10 минути, където трябваше да се изчистят това да продължи матч. Става въпрос за финала на Олимпийските игри, 68 година в Мексико, България, Унгария, 4-1. 4-1 за Унгария. Ама ние поведахме, ние ако бяхме на същия състав, защото отбора вървеше чудесно. Ние в Мексико също не биха лошо отбор на полуфинала. И беше много драматичен матч, за който аз не можах да го играя, защото на четвъртфинала с Израел ми счупиха носа. Ние играхме на 12 часа, 32 градуса температура, една кофа лед ми слагаха, не мога ми спрат кръвта. И на финала ми сложих една лепенка и участвах на финала. Ти си участник и на световното, 74-та година. Нещо, някаква спомена от там. 74-та година също отбора беше добър. С треньор Христо Младенов, Гоша Димитров Червения. Ние всички квалификации, т.е. с Португалия, с Северна Ирландия, Кипър и ние. Изкарахме цялата пред... без загуба. А Португалия беше с Нене, с Елзебио, с Колуна там, с Симуес, беха, не беха лоши. Верно, че Елзебио вече така залязваше. Но си Елзебио. А Северна Ирландия беше с великия Джордж Бест. Да, няма да забравя цял матч. Те имаха, така играеха много агресивно, заради това, че тук така стана и с Джордж Бест. И непрекъснато центрираха корнери, това търнеме главата една седмица след това. Беше много тежък матч, там беше де-факто така златната точка. Винаги, когато имало повече от 5 човека от Левски, винаги националният отбор е бил добър. Каза главата ти е търнела, да ти припомна за Начко Михайлов един фаул. Не само, че ми търнеше, ами 4 дни бех и в диспансера лежах. Тежък фал, там беше така мокър терена. Стената
След това се шегувах. Викам, аз как не се наведах да извадиш от прежата, ми се сложи главата, така беше. Трябва да си върнем усмивките. Трябва да разчитаме на нашите млади футболисти, защото в тях е истината.